Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Дидоди и както виждате днес имаме GTA 5 онлайн, като ще играем нещо интересно. LTS, който е от Матато, нещо старичко. From Mata. Това е като Tower Defense или по-скоро да го наречем Sumo. Да. Подготви се, бъдеш разбит между другото, не сме от един да, ти си от да. Пръсна. Да, праща пръсна, човек. Аз залагам 1000 долара, заложи ти бе. Как да заложа, чакай. Отдолу дето на Your Bet, имаш 3, бе, Enter. 600 заложих. А, така. Давай, дяко, добре. 600 срещу 1000. Да. Имам с палка чеки в ръката. Бе, няма шанс, чек. Да видим. Аре, да ме го махат, искам да скачам в колата вече. Искам да се качам в колата. Целта е да паднем долу, по-скоро да не паднем. Да, да, падай, давай. А тези топки за какво са? Не знам, за украса. Ти ги буташ тия топки, те са лесни за бутане. Аз искам да скоча от среща. Падна, бе! Кой падна? Не знам, някакъв директно се струполи на земята. Ще знае, че няма да има шанс срещу нас и да не се мъчи изобщо. Той беше от вашия двор. Оооо! Fucking shit, mate! Много сила дах, много сила дах. По водата от тя, братле. Те нашите ще се надявам да спечелят. Може да спектейтваме? То само един от вашите. Еми можеш да, сега във водата съм. Във водата не мога да карам колата. А, тя ще изплува. Ще се отдавям сега. Е, брат! Ей, падай! Не! Умря ли, умря? Yes, бе, yes, бе, yes, бе. Наш кола стара. Колата ми се хлъзна по неговата отгоре. Ай, стига. Ужас! Ние ли победихме? Не знам. Кай, горе, има трима от нашите и един от вашите. Трябва да изчакаме. Ай, бъдем, те сега се бият. Аз плувам. Аз умрях. А, сега гледам горе. Не, не искам да излизам. Хванцах. А, така. Камера. А! Аз се гледам сено от той кара. Не, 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 ръкия мен, дай брат. Пада ли? Не, добре, добре, че кой е наред. А, той бе битката с. Ууу, как му свалиха отзади, брат. О, бъй, те, но як тия коли от предницата, мой да повдигнеш човека. Той така ме повдигна, пълзо ага. Ми схвърли. Това е мега яката кола избрана, човек. Абе, то... горе са един на един, нали? Да, да, да. Леле майко, дай боже нашия да спечели. Дай ли нашия да спечели, то ще е. Не, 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 нашия, нашия. В момента се блъскат. Аре! Може ли да излезе и да го запука с това? Си можем. Ракия мен. Трябваше да излезе от колата. Не, ракия мен. Ооо, виж как ли тя, брат. Не ми дава си на камерата. Е, ве. Нещо заби. Къде е плата? Сега трябва да го чакаме да умре ли? Той трябваше да скочи, за да не ни бави, обаче... Ема той скочи, явно... той скочи. От колата ли? Да. Ами не го знам явно. Чакаме го да се отдави сега. Пула надолу. Зе задави някакъв вече. Това наше нещо се запътва към ъгълчето, да не вземе да скача. Ай, готово. Той докато скочи... Round winner! Round one. Lost. О, 6 хиляди сме взели от това само. То, ще виж, така ще ни даде към 30-40 хиляди. Що толкова много да. Еми, тия дават по много, не знам, ОПС-а. Аз само това игра по принцип. Добре, значи сега ще обим да вземем ни повечето пари, защото на вас не ви трябва 200 блаташи. Ще ръцепим. Трябваше да заложат 50 боната, вие колко за добър. Няма то макс е 1000 вече, преди беше 10 000. То това е мега тъпо, 1000 долара нещо не са. Да бе, но като залагаш и ако играеш с приятел и той то става да победиш, така се правиха леси пари. Е, просто ги прехвърляш парите, имаш пред. Така. Опа. Ме е страх да скачам на рампите. Аз скочих при малко и прескочих. Точно, видях, аз видях как се пробърна. Трябваше да изляза от колата, нали? Ако можеше. Брат, не! Какво ми буташ от отбор сме? Ето, Сташа! Видя ли как го излъгах, бе? Това, аз го излъгах тъй, сега точно го излъжа тъй. А, не успях да го излъжа този. Опа, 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 ти ли падаш? Бъде! Ова, гъл! Видя ли какво направих, бе? Аз си изродите! Край, сега ще ни пиете! Много сме хитри, брат! А, фак! То
точно бутни и тримата долу. О, това беше много епично. Падай с мен, падай с мен. Ооо! Това е много реално как падаш надолу, човек. Спря, как са го направили. Моя му се чупи главата при падането. Това става първия. Той мога умря. Рибки! Къде са? Къде си? Къде си, не те виждаме. Аз трябва една глътка вода да такова ми ще умра. Защо не дойде да те убия, бе? Еми нямаше. Как се надъпих. Тук се получи много добре. Май ще стане едно, но... Айде, но... А, те всичките ли са измрели? Не знам. Какво стана? Загубихме ли? Пак губите. Как да сменя next player? А, нагоре. Един във водата, ами GG. А, не, what? Какво? Зареждаме нещо. Един се телепортира до мен! Хак! А, имаме жив ние. Аз умря. А, не, ние сме спечелили, ние сме спечелили. Всеки момент ще спиш, че сме спечелили. Да. Yes. Едно на едно. И това е финалния рунд ли е сега? Не, не, има още доста, то така са те кратки. Е, нали кажа 2 от 3 ли, 3 от 5 ли, колко играем? 4 рунда, бе. 4 рунда трябва да спечелиш, в момента сме на рунда. А, 4 рунда трябва да спечелиш. О, супер, бе, супер, бе, супер, бе, моите момче. Една сега разцепи, бе. Едно на едно за нас. Бърза. Да, вие три ми влязохте, вижте. Еми как няма, ти видя ли уния как го набутахме супер яко? Някой се качи върху тебе или ти се качи върху не, тебе. Не, аз го бутах си не е минал под нашия. Много интересни коли са избрали. То защо ми чупи колата, бе, брат? Защо ми чупиш колата, бе? Ще ме плащаш. Ох, аз не знах, че тия коли са толкова хитри, ама... Но са. Аре сега някой да дуе. Не сме отчази. Ето ви топка. Ох, тя вас зачи падна. А, кой скочи на рампата там? Не знам, а те поудяха те. Амен! Опа! Фак, ноу, ноу, ноу! Блади да бутнат и тебе да дадат да бутнат! Скача от колата, искам да умирам, млад. Защото много знаеш да буташ. Да, е, аз колко хубаво се получаваш, искам да умря от толкова високо във водата, трябва да умря, нали? Е, пак не умрях, човек. Винаги оставаш на една плюнка живота. Не! Брат, помогни ми, братко! Рипки, headphone users! Идей! Отсрах! Не, ще убият, да спокойно, ще убият. Няма на къде да ти да не умреш. Умираш 100%. Играта е моя. На дупен пак умрях. Кофти работа, ето и. Тъй го! Бутнах двама доса. Тебе и още един. Yes, yes. Всички ли си попадате? Не, не брат! Не, бе! О, мака! Нашия ме бутна! Yes, супер! А, така ми харесва. Имаме саботьор в отбора на Shadow Hex. Саботират го. Той бутна мен и той падна и аз падах. Двамата паднах. Holy shit! Яра, ела тук бе, Жокер. Или къв си там. Да, Жокера умря. Умря, брат, ела. Две на едно за вас. До 4 победи играем, така ли? Да. Аха, добре, 2 на 1 за вас. Значи повече нямате шанс да спечелите, то е ясно. Зи, аз съм станал 12-то ниво, бре. То тук много се получава XP за това. 12-ти лео. Мощна работа. То ще стигнеш още един спортмен, от това тук ще раде адски много. Така! Сме сини. Оя. Кеф, ма как размахам палката. Ще се оправя на камерата. Има ли някакви раунди, дето мога правя, докато стоя на камерата? Не май. Ще взе добре някакви жестове. То спи... То има жестове, само че така докато ти зарежда май не мога ги правиш. О, ай, някой излезе... О, леко е! Може ли да се говори в играта? С кой бутон се говориш? Може. Не знам, аз съм си го изключил това. Защото много говорят, като играя. Easy boys! Ще да им кажа. Айде! Не, брат, защо така се случи, бе? Защо винаги така се случи, бе? Ма един от вас ще падна също, тъй че е окей, работата. О, ще се разцепя, сега се разцепя, се разцепя, се разцепя. Помощ! Моята хвара! И ти ли литна, чек? Не, не. О, тук сме двама на един, двама на един. Жокера! Жокер, брат, падаш. Не, не. Падаш! А така, бутай! Давай, Димитри. Умрях. Сука.
Няма, умираше, умираше, че умираше. Умираш, умираш, умираш. Край. Той ни много разиграва. Много, много ни разиграва. Ти сега, той ще фаташ ме оби, какво мислиш? О, его. Фак. Идва халата. Аз съм отгоре. Трябваше надолу да е земя, чек, да се разплескаш като пихтия, чек. Щеш да е много яко. Това скоро може да се върти. Това трябва направо си го направя като мое си действие. Си го приватизирам. Кое е? Е, може ли? Не, ти не мога ми спектитваш героя. Не, не мога да, ще смързаш на отборе. Ако знаеш как си тупам колата като барабанче. Yeah. Колко стана 3 на 1 за нас? 3 на 1, да, нямаме право повече да губим. Толкова видяхме колкото да са кефти, защото знаем, че ти по-сави. Виж, това сте 5 ма, а не сме 4 ма. Чистено превъзходство. Ви за това ли бейте, бе? Вау! Но, да, в принцип, не от тези имаш право да влизаш по време на играта и някой е влезнал явно. Вау, ясно, его шадова как би после, как спечели левелите. Confirmed, скамер! 5 на 4, not fair. И после вика, заложи пари. Така. Те, е, сега бихме вече, защото сме по-малко. То това няма значение, ако се бутаме. Аха, няма значение, да, е. То спичле спря да ми удря колата. Нещо не те радва, сигурно. Защо има топки, не мога разрад? Краса. Така, ето ви една топка на там. С кой бетон се би биткаше? А, сето. Един от вас ще се хвърли сам. Моята бебитка, но... Купа. Ето на всички са... Опа! Нали знаеш, че имаме 4 ма за теб? Мой двете, ако ще ети 6 ма. Останаме, защо? Леле, как? Как? Пада, ейте, масти! Само ще ме бутна всичките! Как? Как? What the fuck? Ти ръча ли беше набил? Всичките ще ме бутна само, брат. Еге, още падайте. А, така. Сам ще ме бутна всичките. Е, защо натам плувам? Тела да се бием. А, ня, ракия мен. А, тела. Ти жив ли се? А, аз ще, ще правим водна битка. Ай, лай, мой тъмче, лай. Убих го! Убих го! В движение, ако изляза от колата, не умирам, нали? И зависи как се хвърлиш. Буксвай! Бе, така се бием с един човек, мой се убим. Едно в едно? Да. Колите могат ли да гръмнат отново блъскане? Гумите могат да се спукат. Ага. Обаче спукат ли се, опа, спирачката малко ще спре да действа много, много. Така че гледай да не ти се пукат. Аз спирачка не ползвам, брат. Я да ви спектейтнам, да видим сега. Как върват неща? Герам той отзад. Май трябва да съм някоя колата, усещам аз. Няма да можеш, той ще бутте. Давай нас! Ще го бута, брат! Отдава! Леле, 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 давай, давай, давай! Давай, давай, туй се, туй се, туй се! Гаси, гаси! Какво да направя? Еме, бънче се да гаси. А, чакай! Аре, бе, аре, бе! Ами, човек! Гледай го къде! А, колата ми едва се движи, кой се мисли, же? Аре, бе, давай! А, виж, не малко сгазя, бе, ти отли се! Не, бе! Давай, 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 буф! Ле, what? Абе, тос, тос читър, бе! Тръгна по пътя, давай, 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 давай! Абе, абе, ей! Той сега скачи в кола, бой! Ей! Бой с палката! Ай, не умире! Бой! Оу! Разцепих го, брат, 3-2. Ох! Много епична битка. Трябва да се завръща. Много епична битка. Аз ти чипа едно килче. Ай, чакай, аз бутах 3 от вашите, как едно килче само на мене? То килбите не се зачитат като пада. Там 4 ма искаха ма бутна, 3 ма ритнаха. Не знам какво стана. Спаряхто. Човек, ти седиш, не мърдаш и изведнъж нещо ме изстреля назад. Еме, това е, защото ми направих ти преса, аз спрях и един дед ма бъсна, даде инерцията на тебе и ти полетя, човек. Мале. Защото много хора ми се накачали.
седа като дърво и изведнъж буф! Давай, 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 давай. Давай, брат, моля да се не би би колата. Оф, той му стана навик да ви бие колата. Не, ще го ядосал. Бе, с човек повече ми не мога да бием. Оф, защо се... Ние не мога да се разберем! Тук е блъскан още преди да сме тръгнали. Аз пак тук на това място си заставам. По-дал си там заставаш по средата, а? А, така, един се замина. Един се замина. Па! Още един се замина. Шадале, ти не искаш да тъпче? Ти видиш какво искам аз. Его, още един твой се замина. Време ти е на тя, мой тъпче. Аз съм сам. Знаем, че си сам. Аз иначе моля да те сваря от колата, ако вляза. Не мога. Можеш, можеш. Не. Една ще е Саш. Не ти мръс всичките, не. Ще запалиш гумите, мамче. Опа, чай, че бутнах нашия безискъм. Че тя колата ми вече не става за нищо. Айми сега на къде? Как малко, толкова малко инерция само ти даде? Е, сега наче ще ме даде. Бутай! Да го няма! Изоставите! Къде е нашия гупендер, бе? Е, виж го къде скача от другата страна, не е жив човек. Ай! Идва! Ела не! Вей, това е нова епична битка. Но. Ай, двама сте! Ай, добре, двама сме ли моята бутен коста? Ей сега. О, но! О, Шадоле, коста! Дай му е! Дай му е! Още един метър не го... Али бе, човек! Двете си губи от... Как оцеля? Двете си губи отидаха! А, еде! Вой! No! Fuck! Не! Ай, падай ти, човек! Падна ли? Yes! Yes! 3 на 3 епична игра, човек! О, гът, я ме си накосвам! Не! Ела да те прибия, бе, къде си? Оу, па! А, видях къде ти падна колата, пълна към тебе. Не те виждам. Ясно те виждам, а... Явам дали сме паднали. Човек, стигаме, аз колата ми се обърна, отскочи, не! А, ти сам ли падна, без да те бутнат? А, да, без да ме бутат, сам паднах. Добре. Колата ми се закачи. А, какво стара, спечелихме? Как ще спечели ти? Ти е супер нечестно. Обаче равно е падно. Да. 3 на 3 е това, това свърши 3 на 3 равна, а не са брои. Аз трябва към. Еми, това ще е за този епизод, май. Да. Пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Може да посетите и канала на Диро Ди, ще има линк долу в описанието, може да гледате от неговата гледна точка. Също така ще има и също и на Шадоч, да не забравяйте, така че... И бай-бай! До следващия път!